Овце как се пасят? Как се изтържат? Как се дуят? Как се обад да са? Аз бях като една кошарка. Как се оплождат? Това нещо никой не знае, нали? Не. Вие сте спели тогава на белия чаршаф. Аз къде спа? На гората 2 часа се върна. Полските ме фанат на оцелина. Кой си правила от гората? Пасем овцете, гледам, че как една бременна жена, като бременна, нали, взема всичко да иде, че детето да порасна. И аз гледам агните да пораснат, че да вземам кило. Как мислите ви? Браво на тебе, браво. Тъй не става. Ще вървя с вас най-но. Не мога вече да вървя, бе. Най-назад аз пристигнам. Сериозно, че най-назад аз... Да. И от тук никой не ме взема. Що не идваш да вземаш ти мене, бе? И що не дойде с колата да вземаш да дойдеш до там? Утре. Утре? Тази вечер какво ще правя? Тогава ще спас. Ще те взема тази вечер. Да видиш, ще вземеш ли. Ай, ще ги изтигам.